Глава 1. Шепотите на миналото. Дълбоко в сърцето на Родопите, където мъглата се спускаше като вуал над древните гори, младият археолог Антон Петров стоеше пред полуразрушения вход на гробница, потънала в забрава. Селяните от близкото село Студеница му бяха разказали за мястото, наричайки го гробът на врача. Разказите звучаха като приказки за шаман, който призовал самите сенки, за да получи власт над живота и смъртта. Глупости, промърмори Антон, но не можеше да отрече, че тръпка на възбуда мина през тялото му. Ако легендите криеха дори зрънце истина, това откритие можеше да промени кариерата му завинаги. Когато влезе в гробницата, стъпките му отекнаха в тишината. Въздухът вътре бе тежък, сякаш самото място не желаеше да бъде смущавано. С челника си осветяваше стените, които бяха покрити със странни рисунки фигури на хора, наведени пред огромен мъж с маска на лицето. Този мъж държеше в ръцете си факел и нож, а около него се виеха сенки, сякаш оживели. Антон се спря пред сцена, изобразяваща ритуал. На олтар лежеше фигура, очевидно жертвоприношение, а отгоре бе издълбан текст на древен диалект. Той записа символите в тефтера си, с намерение да ги преведе по-късно. В самия край на гробницата, в залата на ритуалите, вниманието му бе привлечено от централния олтар. На него лежеше маската, изработена от черен обсидиан, гладка и лъскава, сякаш времето не я бе докоснало. В отворите за очите се долавяше някаква тъмна дълбина, която го хипнотизираше. Антон се приближи бавно, усещайки хлад, който не идваше от околния въздух. Около маската бе разпръснат прах и парчета от стари кости, които сякаш образуваха кръг. Той вдигна фенера си, за да огледа надписите върху олтара. Само този, който чуе шепота на мрака, ще носи короната на безсмъртието. Това трябва да е шега, прошепна той, но в този миг усети странен трепет. Като че ли залата издаде слаб звук, нещо между въздишка и шепот. Антон не се поколеба. Протегна ръка към маската и пръстите му срещнаха студената, гладка повърхност. За миг светлината в залата сякаш помръкна. В главата му се разнесе нисък, шептящ глас: "Вземи ме, аз ще ти покажа истината." Глава 2. Сенки в мрака. Антон излезе от гробницата, носейки маската в раницата си. Въздухът навън беше свеж, но не успя да прогони натръпчивото усещане за хлад, което сякаш се беше пропило в кожата му. Селото се виждаше в далечината, а залязващото слънце обагряше небето в пурпурно, придавайки на пейзажа почти зловеща красота. Той хвърли поглед назад към гробницата. Имаше нещо зловещо в тишината на планината. Антон поклати глава, опитвайки се да прогони чувството. Само умора, успокои се той. След няколко часа вече беше в стаята си в старото ханче на селото. Маската лежеше на бюрото, осветена от слабата светлина на лампата. Антон я гледаше с любопитство, но и с необясним страх. Повърхността й беше идеално гладка, сякаш изработена вчера. "Какво си ти?" прошепна той, сякаш очакваше отговор. Шумът от вятъра отвън го накара да потръпне. Дърветата пред прозореца се люлееха, хвърляйки странни сенки по стените на стаята. Антон усети, че нещо не е наред. Маската изглеждаше различна. Отворите за очите сякаш бяха станали по-дълбоки, почти бездънни. В този момент той чу шепот тих, едва доловим, но достатъчно ясен, за да го накара да се вцепени. "Антон!" Той скочи от стола, разтърсвайки глава. "Не, това е просто умора. Трябва да си почина." Той изгаси лампата и се отпусна на леглото, но сънят не идваше лесно. В сънищата му мракът се спускаше като пелена. Видя фигура, облечена в тъмни одежди, с маска на лицето. Фигурата протягаше ръка към него, а гласът звучеше отново, този път посилен: "Ти си избраният. Време е да научиш истината." Антон се събуди рязко, облян в студена пот. Маската лежеше там, където я беше оставил, но нещо в стаята беше различно. Усещаше присъствие. Не беше сам. Глава 3. Шепот от сенките. Сутринта в ханчето започна спокойно, но Антон не се чувстваше отпочинал.
Сънищата му от нощта бяха разпръснати като мъгла в ума му странни видения, в които фигури без лица го заобикаляха, а маската сякаш се опитваше да проговори. Докато измиваше лицето си със студената вода от мивката, забеляза нещо странно в огледалото. За секунда отражението му изглеждаше изкривено. Веждите му се свиха, а той се наведе напред, но видението изчезна толкова бързо, колкото се беше появило. Просто умора, промърмори си той. Антон се опита да се заеме с задачата си. Разположи бележките и записките си на масата в стаята, но вниманието му постоянно се връщаше към маската, която беше оставил върху рафта. Тя изглеждаше различна, сякаш материалът и беше започнал да диша в такт с неговите мисли. Скоро се наложи да излезе в селото, за да търси още информация за символите от гробницата. Докато минаваше през тесните кълдерамени улички, няколко местни го наблюдаваха с изкривени физиономии. Една старица, облечена в черно, изсъска към него, когато го видя. Не трябваше да я въдиш. Проклятието ще те унищожи, глупак. Антон опита да я игнорира, но в главата му ефтяха думите и студеният вятър, който внезапно се надигна, накара всичко около него да изглежда чуждо и зловещо. Сенките от дърветата по пътя се движеха като живи, а някои сякаш се простираха поблизо, отколкото беше възможно. Вечерта в стаята си Антон се почувства напълно изтощен, но не и спокоен. Легна с надеждата, че сънят ще го облегчи. Вместо това отново се озова в мрачен, безкраен коридор. Отвъд него се раздаде шепот, който ставаше все по-ясен. Ти не можеш да избягаш. Ти вече си мой. Антон се събуди с вик. Въздухът в стаята беше тежък и влажен, а слаба сянка се мярна въгъла на помещението. Когато погледът му се насочи към рафта, където лежеше маската, сърцето му замръзна, тя вече не беше там. Глава 4. Пробуждането на сенките. След откритието на маската Антон не успя да заспи. Дори след като я затвори в един стар скрин, усещането за чуждо присъствие в стаята остана като натръпчива мисъл, която не му позволяваше да се успокои. Всеки път, когато затвореше очи, сякаш чуваше слаб шепот, който се прокрадваше от всички ъгли на помещението. Когато часовникът удари полунощ, стаята потъна в зловеща тишина. Свещта, която гореше на нощното шкафче, започна да трепери, сякаш някой невидим дух се движеше около нея. Антон се изправи от леглото с несигурни крачки, поглеждайки към скрина. Той усети как кожата му настръхва, въздухът стана леден. Изведнъж сенките по стените започнаха да се движат. Първо леко, почти незабележимо, но скоро започнаха да се разтягат и преобразяват в странни, неестествени форми. Една от тях придоби очертанията на човешка фигура, висока, с удължени ръце и без лице. Антон застина, сърцето му блъскаше толкова силно, че го чуваше в ушите си. Кой е там? Извика той, макар да знаеше, че няма отговор. Сенките обаче не спряха. Те започнаха да се приближават към скрина, сякаш привлечени от маската. Вратата на скрина се разтресе и Антон разбра, че трябва да действа. Той се хвърли към него и го отвори. Маската лежеше вътре, но не както я беше оставил, светеше с неестествена зеленикава светлина, а от дупките за очи се издигаше тънък, черен дим. Какво си ти? Прошепна той повече на себе си, отколкото на нещо друго. Маската сякаш го чу. Светлината й стана посилна, а сенките на стената започнаха да оформят уста, от която се разнесе дълбок, шепнещ глас, ти ме извика. Антон изпусна маската на земята и направи крачка назад, спъвайки се в стола зад него. Сенките се придвижиха към него, обгръщайки стаята като жива, дишаща тъмнина. Той грабна свещника и го размаха, но това само изглеждаше да раздразни съществата. В един миг маската започна да се движи сама. Тя се издигна над пода, въртейки се във въздуха, а светлината и изпълни стаята. Антон усети, че тя го привлича, че го вика да я сложи. Сякаш хилядолетна воля, заключена в този артефакт, пробиваше съзнанието му. Не. Изкръща той и се опита да се обърне, но краката му отказаха да го слушат. Маската се спусна към него, сякаш да се прилепи към лицето му.
Антон събра всичките си сили и се хвърли към прозореца. Разби стъклото и хвана рамката, а вятърът отвън нахлу в стаята, разпръсквайки свеща. Маската падна на пода, но сякаш го наблюдаваше. Сенките отстъпиха, но в тъмнината Антон знаеше, това беше само началото. Глава 5. Завръщането на миналото. Антон затвори прозореца, треперещ от студения нощен вятър, който го бе спасил от надигащия се ужас. Стаята изглеждаше по-тиха, но тежестта на преживяното не го напускаше. Маската лежеше неподвижно на пода, но сякаше усещаше да го наблюдава, въпреки че нямаше очи. Антон се взря в нея, а в главата му зазвучаха шепоти, които сякаш идваха от друго време. Трябва да разбера какво си, прошепна той, гласът му треперещ. Той реши, че трябва да напусне селото и да потърси помощ. Спомни си за старата библиотека в града, за която чуваше от баба си. Разказваше се, че в архивите й се пазят древни ръкописи, описващи митове и легенди, свързани с региона. Това беше единственото място, където можеше да намери отговори. Пътуването до града беше дълго и напрегнато. Всяка сянка по пътя изглеждаше заплашителна, всяко шумолене в гората караше сърцето му да забие побързо. Когато пристигна, утрото вече беше разчупило мрака, но Антон не се чувстваше поспокоен. Вратата на библиотеката изкърца, когато я отвори. Вътре беше хладно, а въздухът беше пропит със старината на пожълтели страници. Библиотекарката, възрастна жена с проницателен поглед, го наблюдаваше подозрително. С какво мога да помогна? Попита тя с глас, който звучеше едновременно любезно и резервирано. Антон се поколеба, но накрая и обясни за откритието си. Тя замълча за момент, преди да отговори: маската, за която говориш, има легенда за нея. Наричат я лицето на прокълнатите. Тя е принадлежала на велик жрец от старо племе, което е почитало тъмни богове. Легендата разказва, че маската може да подчинява сенките, но само ако човекът, който я носи, е достатъчно силен да устои на волята й. Ако не, тя го поглъща. Тя го заведе до един отдалечен ъгъл на библиотеката и извади прашна книга с кожени корици. Разгръщайки я внимателно, му показа илюстрация на същата маска, но в рисунката тя беше разположена на стенопис, изобразяващ сенки, които се издигат от земята и обгръщат хора. Това е стенописът на проклятието. Казват, че е бил унищожен преди векове. Ако наистина си е намерил. Тя се замълча, а очите й станаха по-сериозни. Трябва да я върнеш там, откъдето е дошла. Но къде е това? Попита Антон, усещайки как страхът му прераства в отчаяние. В стария манастир. Там е мястото, където тя е била създадена, и само там може да бъде унищожена. Но не отивай сам. Тъмнината винаги търси начин да оцелее. Съветът ти беше ясен, но Антон се чувстваше изолиран. Нямаше на кого да се довери. Всичко около него ставаше все позаплетено, а времето сякаш се движеше побързо. Докато напускаше библиотеката, един млад мъж го настигна. Чух какво каза на жената. Знам къде е този манастир. Ако искаш да стигнеш там, ще ти трябва водач. Аз съм Ивайло. Антон го погледна подозрително. Защо искаш да ми помогнеш? Защото, ако не го направя, тъмнината ще те вземе. И не само теб. Антон знаеше, че няма друг избор. Пътуването към манастира започваше място, където тайните на маската щяха да се разкрият, но също така и сенките щяха да дебнат на всяка крачка. Глава 6. Сенките на манастира. Пътят към манастира беше мрачен и изпълнен с напрежение. Антон и Ивайло вървяха мълчаливо през гората, осветявана единствено от бледата светлина на луната, която проблясваше между гъстите клони. С всеки изминал час сенките изглеждаха поживи, сякаш ги наблюдаваха. Сигурен ли си, че знаеш на къде отиваме? Наруши тишината Антон, гласът му треперещ от напрежение. Ивайло се обърна към него, а лицето му бе сериозно. Да. Манастирът е дълбоко в гората, изоставен преди векове. Казват, че никой не се е върнал оттам жив, но ти нямаш друг избор. Антон не отговори.
Той усещаше тежестта на маската в чантата си, сякаш тя пулсираше с някаква зловеща енергия. След часове ходене пред тях се появи древна каменна порта, наполовина обрасла с мъх и лузи. Зад нея се издигаше манастирът мрачен силует, сякаш изсечен от самата нощ. Входът беше разрушен, а огромните дървени врати висяха на ръждясали панти. Това ли е? Прошепна Антон, усещайки студеното присъствие на мястото. Това е, отговори Ивайло, гласът му неочаквано спокоен. Но тук започват истинските изпитания. Вътре в манастира всичко бе тъмно, освен слабата светлина, която се процеждаше през разбитите прозорци. Въздухът беше тежък, пропит със старинна миризма на плесен и прах. Сводовете над тях изглеждаха безкрайни, а стените бяха покрити с избледнели стенописи, изобразяващи сцени на поклонение, жертвоприношения и сенки, които поглъщат души. Докато вървяха през мрачните коридори, Антон спря пред една от стените. В центъра на изобразения стенопис стоеше фигура, държаща маската. Очите й блестяха с неземен блясък, а около нея се виеха сенки, които сякаш оживяваха. Това е тя, прошепна той, усещайки как кръвта му се смразява. Ивайло се приближи и внимателно огледа изображението. Ако легендата е вярна, това е мястото, където маската трябва да бъде унищожена. Но не всичко ще бъде толкова просто. В този момент слаб вятър премина през коридора, макар вратите да бяха затворени. Сенките по стените започнаха да се движат, като че ли следвайки собствена воля. Студенина обгърна Антон и той чуше под първо слаб, после все по-силен. Ивайло, чувам нещо, започна Антон, но не успя да довърши. Сенките се сгъстиха около тях и една от тях, оформяйки неясна фигура, застана пред двамата. Гласът, който излезе от тъмнината, беше дълбок и ехтящ: върнете това, което е наше, или платете цената. Антон усети как сърцето му започна да бие все по-силно, докато Ивайло бавно извади фенер, който носеше, и го запали. Светлината разкъса част от сенките, но те не се отдръпнаха напълно. Антон, не се паникьосвай. Това са пазителите. Те няма да ни позволят да стигнем до олтара, без да докажем волята си. Волята си? Какво означава това? Извика Антон, но фигурата от сенките се приближи към него. Само този, който носи товара, може да избере. Ще се изправиш ли срещу собствената си тъмнина, или ще бъдеш погълнат? Антон усети как ръката му инстинктивно посегна към маската в чантата. Решението беше неизбежно, но какво щеше да избере? Глава 7. Изпитанието. Антон гледаше в сенките, които сякаш го обгръщаха като пелена от студ. В ръката си усещаше маската тежка, почти жива. Шепотът около него ставаше все по-настойчив, гласове, които му говореха на различни езици, но всички излъчваха еднакво послание – страх, вина, съмнение. Време е да решиш, Антон, каза Ивайло, гласът му звучеше странно отдалечено, сякаш беше само ехо. Фигурата от сенките се приближи още повече. Нямаше лице, само безформена тъмнина, която отразяваше нещо познато, но и ужасно чуждо. Покажи ни своята истина, каза съществото. Антон преглътна и усети как гърлото му пресъхна. Сякаш всичките му спомени, всички негови тайни, започнаха да се разкриват пред него. Той видя сцени от миналото, моменти, които винаги беше искал да забрави. Като дете той се беше скрил, когато баща му за последен път излезе от дома им. Беше чувал кресъците на родителите си, но се страхуваше да се намеси. Това беше моментът, когато разбра какво значи истинска безпомощност. Сенките изведнъж промениха формата си. Те се превърнаха в баща му, сянка на мъж, който го гледаше с разочарование. Антоне, защо не ме спря? Прошепна гласът, който го преследваше от детството му. Ти не можеше да бъдеш спасен. Извика Антон, гласът му трепереше, но в сърцето му се надигаше бунт. Сянката обаче не изчезна. Тя се раздели, превръщайки се в множество образи, неговият провал като син, грешките му като приятел, слабостите му, които го бяха държали назад.
Ивайло се намеси, стъпвайки до него. Антон, те не са истински. Те са твоите страхове. Единственият начин да се справиш с тях е да ги приемеш. Антон стисна зъби и погледна маската в ръцете си. Тя вече не беше просто предмет. Беше нещо повече, портал към истината, но и към мрак, който не всеки можеше да понесе. Той постави маската върху лицето си. Мракът го погълна напълно. Антон се озова в безкрайно пространство, където времето и пространството изглеждаха разпокъсани. Пред него стоеше самият той, същото лице, но с очи, които излъчваха ледена, безкрайна празнота. Това ли си ти? Прошепна Антон на своя двойник. Двойникът му се усмихна, но усмивката беше изкривена и плашеща. Аз съм това, което криеш. Аз съм всичко, което отричаш. И сега ще трябва да избереш. Ще ме приемеш ли, или ще се опиташ да ме унищожиш? Антон усети как тежестта в гърдите му нараства. Той не можеше да избяга. Време беше да се изправи пред собствения си мрак. Глава 8. Обреченото откровение. Антон и Ивайло продължиха напред през тъмните коридори на манастира. Светлината на фенера, който носеше Ивайло, хвърляше неспокойни отблясъци по стените, карайки сенките да играят в зловещи форми. Тежкият въздух беше наситен с миризма на стар прах и влага, а далечни шепоти сякаш ги следваха. Тук има нещо, живо прошепна Антон, като се озърташе неспокойно. Или поне нещо, което иска да ни накара да мислим, че е живо. Внимавай, предупреди Ивайло. Това място е капан за душите. Ако се оставиш на страха, може никога да не излезем от тук. Те спряха пред масивна дъбова врата, обкована с железни шипове. Над нея беше изобразен древен символ кръст, обвит от змия, чието очи сякаш ги наблюдаваха. Това е олтарната зала, каза Ивайло. Там ще разберем какво трябва да направим. Антон прокара ръка през косата си, усещайки как пулсът му се ускорява. Той отвори чантата си и погледна към маската, която сякаш трептеше в ръцете му. Нямам усещането, че ще е толкова лесно, колкото просто да я оставим там. Никога не е, отвърна Ивайло мрачно и натисна вратата. Залата, в която влязоха, беше огромна. Сводовете над тях изчезваха в тъмнината, а стените бяха покрити с картини, изобразяващи истории на жертвоприношения и падения. В центъра стоеше голям каменен олтар, около който се извиваха сенки като живи същества. Антон се приближи до олтара, а маската в ръцете му започна да излъчва слаб, зловещ блясък. Внезапно сенките около него започнаха да се скъстяват и образуваха фигура висока, хуманоидна, но с черти, изкривени от ужаса. Очите й горяха като въглени. Остави товара си, ако искаш да бъдеш свободен, проговори тя с дълбок, ехтящ глас. Антон погледна към Ивайло, който кимна утвърдително. Той бавно сложи маската върху олтара. Но в същия момент фигурата се приближи и сенките започнаха да се увиват около Антон като змии. Не е толкова просто, изсмя се тя. Всеки, който докосне проклятието, става част от него. Антон усети как нещо го дърпа към олтара, сякаш цялото му тяло беше приковано от невидима сила. Ивайло се опита да го дръпне назад, но сенките ги разделиха. Антон, трябва да се съпротивляваш. Извика Ивайло. Това е тест. Не им позволявай да те завладеят. Антон се опита да се концентрира. В главата му отекваха шепоти, които го караха да се предаде, но той знаеше, че не може да се поддаде. С огромно усилие на волята той извика: не съм ваш. Маската изведнъж светна ярко, заслепявайки фигурата и сенките. Те изпуснаха Антон и се отдръпнаха в стените, оставяйки залата тиха и празна. Направи го, прошепна Ивайло, когато се приближи до него. Но това беше само началото. Антон погледна към маската, която вече не светеше, но все още лежеше на олтара. Тя изглеждаше пожива от всякога, сякаш го наблюдаваше. Какво още крие това място? Попита той, но отговорът щеше да бъде разкрит по-късно. Глава 9. Краят на изпитанията. Антон и Ивайло продължаваха напред, крачейки внимателно през подземията на манастира. Мракът тук беше по-гъст,
сякаш самата тъма ги наблюдаваше. Единствената светлина идваше от фенера на Ивайло и зловещото зелено сияние, което се излъчваше от маската, скрита в чантата на Антон. Коридорът ги отведе до огромна подземна зала. Таванът бе толкова висок, че сякаш изчезваше в мрака. Стените на залата бяха покрити с древни руни, които светеха в синьо при всяко движение на маската. В центъра на помещението стоеше колона, издялана от черен камък, а върху нея бе издълбана в длъбнатина, идеално пасваща на формата на маската. Това е мястото, прошепна Ивайло. Но нещо не е наред. В този миг тишината беше нарушена от дълбок, ехтящ звук, напомнящ на далечен рок. Антон застина, усещайки как въздухът около него се скъстява. От сенките въглите на залата започнаха да се оформят фигури, сенки с хуманоидна форма, но с празни, светещи очи. Те се движеха бавно, като че ли изучаваха натръпниците. Не пускай маската. Предупреди Ивайло, гласът му треперещ от напрежение. Една от сенките се приближи до тях и изведнъж заговори с дълбок, ехтящ глас: това, което носите, не е ваше. Тя принадлежи на нас. Антон извади маската и я вдигна на височината на очите си. Непознато чувство на сила и страх се надигна в него. Сенките замръзнаха на място, а залата се изпълни с вибрации, които разтърсваха колоната в центъра. Какво искате? Извика той, гласът му звънтящ в огромното помещение. Сянката се приближи още повече, а другите започнаха да оформят кръг около Антон и Ивайло. Докажи, че можеш да я задържиш, или ни я предай. Само един може да избере. Антон усети как маската започва да вибрира в ръцете му. Той хвърли поглед към Ивайло, който кимна утвърдително. Ще се изправя срещу това, което ме очаква, каза Антон, стиснал маската силно. Сянката се отдръпна и залата изведнъж се преобрази. Таванът и стените изчезнаха, а двамата се оказаха на странно място, безкраен пейзаж от мрак и светлина, където земята беше като течен обсидиан, а небето блестеше в болнав оттенък. Сянка с форма на звяр изникна пред тях, огромно създание, което се движеше със скорост, несъвместима с размерите му. Антон трябваше да използва маската, но как? Тя е ключът. Извика Ивайло. Вярвай и... Антон сложи маската на лицето си. Всичко около него избухна в светлина и той се почувства погълнат от сенките. Но там, в сърцето на тъмнината, откри своята сила, решимостта да се пребори със злото. Когато реалността се върна, залата беше пуста. Маската лежеше до него, а сенките бяха изчезнали. Антон, макар изтощен, знаеше, че битката е приключила, или поне така си мислеше. Глава 10. Последната жертва. Антон стоеше в центъра на разширената зала, изцяло потопен в мрак. Мълчанието беше проникващо и студено, като каменната тишина на гроб. Светлината от маската, която преди миг беше изригнала с ослепителна мощ, сега бавно угасваше и оставяше само бледи искри, които пулсираха като разочаровани сърца. Огледалото на пода, което се бе разпаднало при сблъсъка със сенките, сега се възстановяваше, сякаш поглъщаше самата тъмнина. Ивайло стоеше до него, същият мрачен и измъчен, но с поглед, който излъчваше нова решителност. Техният враг, чудовището от сенките, беше победено, но не напълно. Сега, когато Антон усещаше, че е на прага да се освободи от проклятието, той знаеше, че единственото нещо, което оставаше, беше жертвата, която трябва да направи. Антон, не можем да го унищожим, без да платим цената, прошепна Ивайло, като се приближи, погледът му плуваше в лъчите на слабата светлина, която се излъчваше от разкъсанията на пода. Антон се поколеба, ръцете му стискаха маската като зловеща находка, която го държеше в оковите си. Помнеше лицето си, когато я бе открил млад, амбициозен, с мечти, които сега изглеждаха толкова далечни и излишни. От тогава дълбоко в душата му, маската не само го бе променяла, но и го бе заплашвала с ново и посмразяващо бъдеще. Ивайло, започна той, но гласът му се задуши, а дишането му стана тежко, както когато една вълна поглъща всичко по пътя си.
Изведнъж сенките по стените се завъртяха и образуваха нова форма стегнат контурна фигура, сякаш оживяла от самата тъмнина. Гласът, който се разнесе, беше зловещо познат и не оставяше място за съмнение. Върнете това, което е наше, отново звучеше дълбокият, преливащ от власт глас. Или платете цената. Антон усети как маската, вече в ръцете му, започва да пари. Тя бе живо същество, състоящо се от страха и самотата, която се беше натрупала за толкова години. Всеки миг, в който я държеше, се усещаше като вечност. Ще го направя, прошепна той, когато погледът му се срещна с този на Ивайло. Там, където преди виждаше отчаяние, сега виждаше разбиране. Антон, не го прави, изрече Ивайло, въпреки че знаеше, че няма сила, която да го спре. Връзката между тях изчезна в един миг, когато Антон вдигна маската над главата си. Още едно изригване на светлина заля залата, но този път тя беше тиха, почти свята. Сенките се разпаднаха, а проблясъкът на маската се стопи в сърцето му. Той усети как собствената си същност се разлива в нея, като последната жертва на проклятието. След миг тишината отново обгърна залата, но тя беше различна, по-лека, по-свободна. Антон коленичи на студената повърхност и усети, че вече не носи маската в себе си. Тя беше унищожена, но самият той бе променен завинаги. Ивайло се приближи и се наведе до него, като положи ръка на рамото му. Антон погледна нагоре и видя, че светлината в очите му бавно се възвръща, сякаш душата му, която беше била погълната, сега се връща към живота. Страхът отново е победен, промълви Антон, усмивка, която не беше усмивка, но беше светлина, пробиваща мрак. И така проклятието беше свършило, но историята за смелостта и саможертвата на Антон ще живее още дълго, разказвана от тези, които открият маската в руините на забравената зала.